На Тебе, Господи, се надявам, за да не се посрамя никога. Чрез Твоята справедливост ме освободи и избави. Чуй ме и ме спаси. Бъди ми закрила, на която винаги мога да разчитам. Ти си отредил моето спасение, защото си моя твърдина и моя крепост. Боже мой, освободи ме от ръката на нечестивия и от ръката на несправедливия и потисника. Защото Ти, Господи, си моята надежда. Господи, от младините ми си мое упование. На Тебе разчитам от майчина утроба. Ти ме отдели по рождение. За Тебе е моята непрестанна прослава. За мнозина бях като чудо. Ти обаче си мое сигурно прибежище. Устата ми е пълна с прослава за Тебе и цял ден Те възпявам. Не ме отхвърляй, когато остарея. Не ме изоставяй, когато губя силата си. Защото враговете ми говорят за мене. Тези, които искат да ме убият, се съветват помежду си и казват: Бог го изостави. Преследвайте го и го хванете, защото няма кой да го спаси. Боже, не се отдалечавай от мене. Боже, побързай да ми помогнеш. Да се посрамят и да загинат противниците на душата ми. Със срам и безчестие да се покрият тези, които ми желаят зло. Аз пък винаги ще се надявам и ще постоянствам в Твоята прослава. Устата ми ще разказва за Твоята справедливост и всеки ден за безбройните Ти благодеяния. Аз ще вникна в великите дела на Господа, моя Господар. Ще припомням вечно и само Твоята справедливост. Боже, Ти ме наставляваш от моята младост и досега известявам за Твоите чудеса. Не ме изоставяй, когато остарея и побелея, Боже, докато мога да свидетелствам за Твоята сила на този род и на всички следващи за Твоята мощ. Господи, Твоята справедливост достига до небесата. Ти твориш велики неща. Господи, кой е велик като Тебе? Ти ми даде да усетя много страдания и беди, но ме върна към живот. Изведе ме обратно от земните бездни. Ти ме умножи и възвеличи. Обърнат към мене ме утеши. Боже мой, ще Те славя с арфа заради Твоята вярност. Ще възпявам с гусла Тебе, Светия Израиле.